Дай. Ети. И защо нямаш? Е така. Дай Денси! Що знаеш от колко време съм с този герой? Денси! Въобще не съм Айде. го променял. Тоест тялото да е, ама. Айде. Денси! Защо нямаш пръсти? Пред Аз съм телевизора! най-дебеля от всички. Той Дани няма, ама нищо не му кажеш, нали? Аз съм дебел, бе. Просто толкова съм дебел, че пръстите ми да излизат. Аз имам пръсти на Лего герой, мъкни. Ей го на. Чудес, аз казвам по... Ето тук. 100 живо. Ами танцувайте, брат. Чакай. Ама в колоната. Е Да, така. в колоната. Ай, няма нищо, оставя го и така. 100 живота. Чай, имаш ли Dance 3? О. О, ти А, по-бавно това е- вече танцуваш. Не, това е Belly Dance. Айде, 2. То не ми дава. Няма 4. Има само Dance 1, 2 и 3. Чакай. Е. Опа! Един казачок да пуснем тук. Що този взема от не работи? Аз познах същия. Сука. Що да го щупи? Again, Чакай, are you, bro? бърках. they destroy. Fucking go. Исках фос. Again, Значи няма stop фос. me. Left Are you four. ready? Yes, I'm ready. Раз, два, три. Bang, here we go. Then we can bang and go. Какви танци работиха? Аз пак си пускам първо. Данс едно цъкни. Или само данс. Кажи ми се, сука, блядь. Така се. Ето! Ми так не се излагай, моля ти се. Не, бе, Правиш. Айде, опитах Чакай, да чакай, направя емот. чакай. Къде всички тръгнахте, бе? Чай, че само стявам по дивана. той не ми го възприема, фак. Културно да си на масата. Е така. Така. Чакайте само да... Не ми дава да използваме молки. Ами, защото... Защото ето си ти- сложил място между чертата и Е. Да. Така. Почвам. Ти сега ли почваш? Аз мисля, че да свършвам. Това беше. Да, нищо, аз пък. Добре.